Хей, здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Знаете ли, че всъщност човешката воля и човешките избори всъщност могат да бъдат и просто един мит? И ние да си въобразяваме, че правим избори и че живеем в нашият свят? Може би всичко е симулация, може би всичко е манипулация, а ние да не знаем? За какво говоря ли? В този видеоклип ще разберете всичко в детайли, приятели. Преди да започнем видеоклипа, знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка за моят YouTube канал, за да получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. И също така, много важно, но не на последно място по важност – споделяне в социалните мрежи. Така помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Какво означава свобода на избора или свобода на волята? Мисля, че всеки от вас си има определено определение за това понятие и може би считате, че всеки човек има правото на тази свобода, но науката утвърждава, че ние се заблуждаваме. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви споделя експеримента, който е доказал, че свободата на избора е мит и илюзия. Автора на експеримента е Бенджамин Либет, американски учен невробиолог в областта на човешкото съзнание. През 1983 година той е решил да даде своят отговор на въпроса: съществува ли свобода на волята или всичко това е илюзия? Нека да минем към този експеримент. Въпреки че за него е нужно специално оборудване, вие можете да се пробвате да участвате в него, за да почувствате неговото въздействие. В експеримента, направен от Либет, имало три важни компонента: ситуация на избор, измерване на активността на главния мозък и часовник. Ситуацията на избор се заключва в това, че доброволците можели да избират да помръднат с лявата или дясната ръка. В оригиналната версия на експеримента участниците мърдали китката си. В някои следващи версии трябвало да вдигнат палеца на лявата или дясната ръка. Участниците в експеримента на Либет били предупредени, че желанието да помърдат с ръка трябва да възниква спонтанно и че те не би трябвало да планират движението, нито да се концентрират върху това, в какъв момент то ще се случи. Точният момент на помръдване на китката се е фиксирал по съкращаването на мускулите с помощта на прикрепени към ръцете датчици. Измененията на мозъчната активност са се измервали с електроди, прикрепени към главата над моторната област на кората на главният мозък, приблизително над темето. Когато човек реши да направи движение, в мозъка възникват електрически сигнали, така нареченият потенциал на готовност. Сигналите се различават за дясната и лявата половина и тази разлика е очевидна при анализа на мозъчната активност. Часовникът бил конструиран по такъв начин, че доброволците да могат да определят времето с точност до части от секундата. Светлината точка извършвала пълен кръг на всеки 2,56 секунди. С определението на положението на циферблата можело да се определи и точното време. Ако се изхожда от предложението, че човек е способен да определи положението на точката с точност до 5 градуса, то такъв часовник може да се използва за измерване на времето с точност до 36 милисекунди. Либет въвел в своят експеримент още един фактор. Участниците, ползвайки часовника, трябвало да съобщят за точното време, когато вземали решението да мърдат китката си. Анализът за мозъчната активност на доброволците показва, че решението да мърдат китката си обикновено се е вземало от тях, преди те да осъзнаят, че са произвели това движение. Физиолозите вече от няколко десетилетия знали, че потенциалът на готовност в мозъка възниква части от секундата, преди човек да направи движение. Но най-невероятното и шокиращото нещо е било забелязано именно при анализа. Това се е случвало в периода между възникването на потенциала на готовност и движението. С други думи, субективното усещане за вземане на решение да се помръдне китката е възниквало по-късно от потенциала на готовност. В известен смисъл решението е било вече взето, преди да го осъзнаят доброволците. В действителност ли участниците в експеримента съзнателно са вземали решение или тяхното усещане за свободата
свобода на избора е било само илюзия. Споровете по тези въпроси продължават и до днес. Експериментът на Либет не е единственото научно изследване, даващо храна за споровете за свободата на волята в контекста на невробиологията. Но неговата простота и нагледност не дават покой и на тези, които смятат, че принадлежността на човек към биологичните същества налага определени ограничения на нашата воля, и на тези, които мислят, че свободата на волята не толкова зависи от биологията. Отчасти удивлението, което предизвикват резултатите от експеримента на Либет, са свързани с две доста разпространени убеждения за самата природа на ума. Първото от тях е интуитивното усещане за това, че човешкият ум съществува отделно от тялото. Именно поради този дуализъм, хората са склонни да си представят ума като нещо чисто и абстрактно, неограничено с биологическа обвивка. Тази илюзия лесно може да се разруши, ако си спомним, че хората, изпитващи глад, често не са в духа, но все пак това убеждение здраво се е вкоренило в нашето съзнание. Иначе не би ни учудвало това, че нашите мисли и преживявания съответстват на електрическите импулси в главния мозък. Ако наистина искрено вярвахме, че умът се намира в мозъка, щяхме да възприемаме като безспорен факт това, че всяко изменение на състоянието на ума се съпровожда с мозъчна активност. Второто разпространено убеждение е увереността, че знаем достатъчно за собствения си ум. Ние вярваме, че възникващото у нас субективно усещане за вземане на решения е сигурен източник на информация за това, по какъв начин се вземат тези решения. Умът прилича на автомобил. Понякога работи гладко и без проблеми. Ние сме спокойни и щастливи за механизмите на неговото функциониране. Едва сблъсквайки се с грешки или противоречия, се досещаме да вдигнем капака на автомобила. Защо не съм обърнал внимание на този детайл? Как можах да забравя името на този човек? Или защо усещането за вземане на решения възниква след потенциала на готовност? Няма причина да смятаме, че нашето възприятие за собственият ни ум се явява абсолютно обективно. Напротив, психологията ни дава повече примери за това колко често грешим. Усещането за вземане на решение, възникващо в експеримента на Либет, може да бъде абсолютно илюзорно. Възможно е всъщност решението по някакъв начин да взема мозъкът без осъзнато участие на неговият притежател. Или просто става дума за задръжка между самият процес на вземане на решение и възникването на съответното усещане. Сам по себе си фактът, че нашето възприятие за момента на вземане на решение не съответства на истинският момент, това не означава задължително, че ние така или иначе не сме взели непосредствено участие в този процес. За експеримента на Либет с всяка година излизат все повече и повече научни статии. Той е дал живот на цял академичен отрасъл, изучаващ свободата на волята и невробиологичната гледна точка. Не липсва и критика на приложимостта на експеримента към всекидневната свобода на избора. Дори привържениците на Либет са принудени да признаят, че ситуацията, използвана в неговите експеримент, възможно е прекалено изкуствена, за да моделира достоверно реални ситуации на избор, с които се сблъскват всеки ден. Но този прост експеримент продължава да подхранва научните спорове и да пробужда учените към нови хипотези за връзката между свободата на избора и мозъчната активност. А Либет ни е показал, че човешкият ум е много по-сложен, отколкото си представим ние. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Какво е вашето мнение? Какво мислите за този видеоклип? Долу в коментарите не забравяйте да споделите вашето мнение. Не забравяйте да напишете коментар, понеже по този начин разбирам, че видеоклипът ви е бил интересен или че просто искате да споделите вашето мнение. И го оценявам страшно много. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделение в социалните мрежи. Също така и абониране с камбанка. Очаквайте скоро, много скоро, много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!